Господин Барчовски, победа над Левски винаги е ценна. Според вас, така може ли по-лесно да се получат нещата? Може, но не винаги става така, както му се иска на човек. Не съм и очаквал, между другото, защото те имат много проблеми и се опитат всячески да ги решат, а най-лесно се решава с победа и особено на ЦСКА. А освен това, срещу всички отбори играха много добре, изпуснаха много мачове, които водеха, не съм направил с малко късмет. Играят добре, правилно, умно в защита. Митко е специалист, познава ни много добре състава и ни лимитираха. Но и проблема беше и при нас. Имахме непринудени грешки, такива, които водят до лесни кошове, пропуски под коша и слаб процент за 3. Подобри го Виктор Гергов, за който съм много доволен, поздравявам го, защото това му беше слабост. Той работи втора година в тази насока, подобри много механиката си и трябваше му самочувствие. Днеска дойде в такъв матч, но имаме много голям потенциал и в двете фази на играта. Вие сте на другия полюс, поредица от победи. Попитахме Митко как се държи мотивацията на отбор в тежка ситуация. При вас как е да държите отбора така мобилизиран? Не е лесно. Може да се получи подценяване с много приказки. Те са повечето опитни играчи, но говорим на тази тема. Опитваме се да не го допускаме. Някой път се получава, някой път не. Днеска не. Аз смятам, че днеска подводихме много сериозно. Но и Левски играха добре. Божидар Аврамов не взе участие в мача. Божидар има леко разтежение. Спестихме го днеска. Можеше да играе, за да е готов следващия мач. Предстои ви гостуване на Черно море, които правят добри мачове напоследък. Вие така как ще готвите отбора? Ние ще се готвим много сериозно, като за всеки мач. Ние се готвиме, няма разлика. Подхождаме като за най-добрия отбор. Знаеме, че ще е трудно, там се играе много трудно. Те са с самочувствие вече и ще трябва да даме всичко от себе си. Първо в подготовката и второ в мача. Да попитаме и вас за второто поредно отличие, което получи Александър Везенков за спортист на годината. Вие вече изразихте социалните мрежи мнението си, че напълно заслужено, но как приемате тези критики? Основателни ли са за така подредбата на топ 10? Тази класация е много сложно нещо. Въобще тия класации, неведнъж съм давал пример, че са изключително субективни. За милениума, за 2000-та година някой реши да направи класация за футболист на столетието и се сблъскаха Гунди и Стоичков. Несравними неща, защото двама велики спортисти играят по различни времена. Тук е подобно. Има индивидуални спортове, колективни спортове, такива, които да, имаш медали, имаш рекорди, само че спорта е несравним с баскетбол, с тенис. Казах го вече. Милиони го гледат, милиони го практикуват, милиарди се харчат и конкуренцията е зверска. Така че това трябва да се оценява. Субективна оценка, аз съм доволен, разбира се. А справедлива ли е класацията? За мен е справедлива, защото за да станеш най-добър баскетболист на Евролига, т.е. в Европа, това е нещо, горе-долу е това, най-добър баскетболист в Европа. И да отидеш да подпишеш за 20 милиона долара в NBA, това е, как да ви обясня, или като Григор Димитров да печелиш невероятни турнири, това е огромно постижение. Без да подценявам другите, не бива да се противопоставят отлични спортисти, и штангиста, и шахматистките, и така нататък, и пловците. Чудесно, но не биват точно тук да влизаме в някакъв безумен и глупо спорт, трябва просто да сме горди. Но трябва да оцениме, че най-големите посланници, действащи в момента на България и на спорта, са Везенков и Григор Димитров. Преди такива бяха и Стефка Костадинова и Стоичков, имахме повече. Но тези са такива и това е нещо голямо. Господин Бачовски, аз бих искал да ви върна на тема за българския баскетбол. Знам, че е за другия лагер, но вие като национален селекционер, колко тежка е ситуацията за българския баскетбол в един толкова голям клуб, когато той няма финансиране и има такива проблеми? Чисто как се отразява на българския баскетбол това? Значи, ние бяхме така години наред, 12 години, и сега пък Левски изпадат в такава ситуация, да не дава Господ. Знам, че Тити се бори страхотно, но трябва от някъде да се помогне. Много е трудно в София, ако си
отбор, който е някъде в провинцията, там има кмет, има община, така на тук няма към кой да се обърнеш, само към фирми, ама те са изчерпани вече. Много лошо, ще, ако се случи нещо и този отбор изчезне. Един от двата. Сега поне двата ги има. Сега днеска има колко? 4-500 човека, но пак е нещо, пак е атмосфера. Ако изчезне един отбор, е много лошо. Не знам какво да кажа. Надявам се да не се случи.